Mogu da diže veće. Abe, kak, možda ću prava kamera to ubače. Dobre. Mogu da se invite na prijateljite. Lele, bomba! Zirvih kulite. Uh-oh. Оле, боже, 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 боже. Защо ми трябваше да взривявам тия коли, бе? Така. Сега как ще стигнем до там? Пешачка. Е, те са 2 км до там. Леле, мале, защо, бе? Не знай, че така се хвърля граната. Добре. Добро начало. Fail of the week. Тук има амуниции. Как се взема? Пикамон, добре с това, аз докато свикна сега. Вземаме. Options. Tutorial, difficulty, options. Gameplay, я виме контролите. Добре, се тая. Тук има някакъв tutorial. За парашутинг, recoil, weapon range. Мале, той има много неща, бе. Weapon selection. Така. Окей. И сега какво да направим, когато колите са взривени? Тракваме пеша ли? 2 км пеша! Оле, боже. U93BG няма как да си я чу, когато е на 1000 км от мен, брат. Малко интересно. Ами, Тихомирка, не знам, брат. Леле, герой ми ще умре просто, докато стигна до там. Не може ли просто и така през тия тука, просто ти да премина? Я. Леле! Добре, аз съм бил много умен. Ами, сега ще се наложи малко да походим. Не малко, ами, така, малко милиарди години. Не знам дали има живот из тия земи. Ох, така като чувам има. Абе, как се скача, бе? Той въобще може ли да се скача? Не, в тази игра не може да се скача, май. Оу, но мога да клякам, да лягам и такива глупости. Прекрасно. Охо, вече минахме там няколко си 100 метра. Свали си я на комп. Ае, брат. Защо бе графиката уникална, бе? Това, че ти може да виждаш по-различно заради битрейта, не значи, че на мен не е уникална. Аз я виждам просто, баа, си красотата. Това човек е много по-красив от GTA, бе. Разликато тука до небето. Но и героя ми се скапа вече. То дори с кола това ще жде много бавно. Ей, там има кола. Някаква кола минава. Ами ей, сега ще успея да взема сигурно, момент. Стой, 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 стой! Не успях да я взема. Ами, да, ей, сега идва. Така. Брат, изчезвай. Така. Уху! Дайте малко да покараме. Значи хендбрейк, си чейндж. Лайтс. О, даже има и такова. Как се дава газ, бе? Охо! Леле, мале! Аз забравих как се карах колата. Уху! Еба си якото, ама не се карам много лесно. Само това ще кажа. Знаете, че аз не мога да карам джойстик. И сега ще ми е малко трудничко. Ама нищо де. Не е толкова зле. Можеше да е по-зле. Защото пеша щях да карам 200 години. Ех, тост не спря да дрънка. Леле, чакайте, че тука черни пътища. Накрая сръчам ли да вляза, а? То съм горе до тук вече. Леле, чакайте, че ще изпадна от платното. Смятайте, ако бях тръгнал пеша.
Тя картата е огромна! Така. Наближаваме. Леле, тука вече не може с кола! Така, слизайте, пичове. First person няма ли, брат? Нямам идея. Туториал. Use drone. Охо. Карва се издигам нагоре. А, да. О, мале! Това е много яко, мога така да ги... О, фак, губя връзка. Мале, това дронче е уникално. Обаче няма батерия. Така. Туториалчето. Окей. Така. Тия пичове ги размазах. Така. А, ама с това дронче работата е много яка. О, фак. Така. Ого, тия варели по принцип мога да ги взривявам. О, фак, презареждам. Тук имаме за кръв. Чай са дрончето. Него не знам дали мога да го видят. Аз тук не виждам други хора. О, фак. Ама така като се развали е ужасно. Охо, е там долу има. Там има. Окей. Добре. Всичко е под контрол. Тука фелнах. Той се оказа вътре. Така. Окей. Okay. Има малко амуниции. Граб. Айде брат, идваш с мен. Давай, сега казвай. Казвай къде е. Абе, я го гръмвай. Айде. Чайца. Трябва да ми амуниции. Момент. Е, тука трябва да има. Тука вътре. А, не са тука вътре. Тука са. Окей. Okay. Трябва да си презаредя, че само с толкова няма да стигна. Така. Окей. Okay. Сега тия пичове съм ги маркнал. Окей, фейл. Така. Е, не мога да го целя! Арде! Добре. Rest in peace. Така. Са шанс, като не мога да го целя. Леле! Такава лоша кола. Стой. Ух! Презареждане! Чекпоинта е на Майна си Райна. Качвайте се, пичове! Мале, ще караме бас якия джип. Абе, тия другите горе ли остана? Аз сам ли трябва да вървя вече? Добре. Я да пробваме ръчната. О! Добре.
Леле! Мале, това е бас якото! Тука се чупи абсолютно всичко! Леле, мале! Мале, мале, това е яко! Дърпаме ръчни! Уху! Мале! Така ако се караш и в GTA... О, тук обаче... А те кога се качиха, бе? Не виждам! Какво стана с камерата? Така... Опа, чай, трябваше по долния път. Мале! Пичове, това е много яко. Какво? Всички на парти бус е много ясно. Това е джипче някакво. Обаче много яко джипче. Чай са по кой път? Леле, сгреших пътя. У-ху! Леле. Леле. Да. А това тук не мога да кажа, че е много реално. Ама... Трябваше се смачкам по принцип. Но все таде. Яко е. То другото е по-важно. Леле, избягам и пътя, избягам и пътя. Ух, леле. Fail of the week. Къде карам? Как изобщо това нещо се движи все още? Ай, забих се. Ама как го прескача? Е, важното е, че стигнахме живи и здрави. Чайца. Това не сме точно живи и здрави, няма нищо. Така. 100 метра. Окей. Време за дрончето. Един, двама, трима, четирима. Окей. Леле, видяхаме. Аз нямам ли някакъв снайпер? Ноуп. Окей. Оха, ми опитах се, ама... Оу! Чайте, има скил някакъв. Уепън. Така. Spray Reduction... Не. Предпочитам Stable Aim, да е. Не, стойте. А как мога да го вдигна? Аз на кое вдигнах? Чай са. Добре, аз имам една такава точка. Ами да речем, искам да вдигна това, как да го вдигна? Пичове? Хелпче малко? А, нямам някакви си 75. Окей. Добре, разбрах. Тук па нямам други някакви. Айтем, парашут, глупости. Окей, добре. Разбрах. Ох, фак, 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 фак. Презреждам. Ай, пичове, вие няма ли да дойдете? Аз сам ли ще се пия? Ух! Ти ме видяха. Не! По принцип имам граната. Няма амуниция обаче. Така. Играта обещава да бъде доста интересна и трудна. Ох! Стой са, залягай, а така. Презареждането не го знам как става. То става автоматично. Чай са, искам да сме на оръжието си с това тука. А то направо амуниция ми дава, добре. Явно сме с едно и също оръжие. Ами аз не виждам да има повече други. Охо! Както не виждам, така има.
то тия са най-опасни, дето не ги виждам. Добре. Аз съм тука. Сега той пич кво? Open. Окей. Okay. Айде да му отворим. Здрасти. Амаро. Тръгвай. Айде, идвай с мен. Добре, давай, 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 давай. Тръгвай. Кво са с хеликоптер или колко километра? 3 км, окей. Okay. Аз не мога да карам хеликоптер. Но ще се научи, чакай. Не пасенджер, Максо тук. Окей. Така. Драйв. Качвай се, my friend. По принцип не ме бива, но... Как си зита? Аха, окей. Това е за камерата. Добре. Сварахме муцаката. Малко трудно се изкача обаче. И така като се забърза, става лошичко. Но! Нямаме грижи. Давай, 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 давай. Така е по-бързо. С кога това имаше да го пътувам... Не се знае колко хиляди години. Ох, ама тая планина е много висока, бе. Аз изкачвам вече. Сега спускането обаче ще бъде бързо. Е това. Право надолу! Така. Мале, погледнете само каква гледка. Уляла. Много яко. Пътищата ме кеви, че са черни повечето. Има и такива главни, дето не са. Мале, а сега как ще го приземя, бе? Трябваше да замисля по-рано. Мен не ме бива в приземяването. Така. Окей, ще го приземим. Някакво. Само трябва да намеря малко по-открито поле да кацна. Ми... Връчем е и тук. Момент. Така. Добре. Приземих се без особени проблеми. Даже мога да кажа, че доста добре се справих. Така. И сега да влизаме вътре. Да им какво става. Расист. Какъв расист, бе? Аз какво съм направил? Чай, бе, никой не го е прострелял. What the fuck? Какво му е на тоя, бе? Беше добре уж. Черни пътища, окей. Не така се казва, бе, брат. Леле, мале. Тия са рип. Ами пичове, Mission Completed, направихме тая мисия и аз ще приключвам до тук това стрим, понеже искам да си запазя нещата до това място, че да знам, че всичко съм си направил като хората